Така, нека започнем. Добър ден, господин Филип. Добър ден, господин Местанов. Как сте? Супер съм ти, как си? Благодаря, добре. Ей, това се чува. Как сте с договорите с оная фирма? Всичко е готово. Тогава нека започнем. Да започваме. Едно, две, три. симпатяги! Аз съм Денис. Аз съм Филип. И днес ще правим едно предизвикателство. Ще ни задават въпроси, които ние абсолютно не знаем какви са. Да. И ние трябва да ги напишем на този лист отговорите, да стане по-нали фън. И ако сгрешим, ядем канела. Да, ма къде е? Къде е канелата? Къде е? Чантата на... Айде, дай въпросите. Първият въпрос е колко абоната в момента имат канала Дейфа? What the fuck? Нали гледа? Не гледам. 234. Грешен отговор, в момента канала има 235 абоната. Аз съм готов да се абонирал. Но, виж сега, пич. Абонирай се само за сега. Защо не го маха? Супер. Ще черпа една канела. Ще черпим една канелка. Кога е създаден канала Дейфа? Кога е създаден? Тая година. Тук 5 месеца, брат, разлика. Готово. 10 секунди. Чакай! Чакай, аз пиша бавно. Канала на Дейфа е създаден на 13.06.2017 година. Аз записвам 16! Ау! Тук аз ям. Що? Ти си по-далече, да. Така е. Вай, ние нямаме вода. Абе, чакай се, тук сипвам леко на ръката. Вай! Найди пи, бе! Ето е. Не пи много. Змяко на зъбите ме сега. Да. Колко клипа има канала на Дейфа? Чакай! 11. Yes! 11. Колко показвания има канала Ви? Готово. 6192. Канал има 6593 Аз съм по-близко. Айде! Май той писал 5000. Как 5000? Май вие сте златни, бе, човек. Много сте златни, човек. Повечко аз колко сипал, бе? О, 1, 2, 3. Хубаво е, какво? Плюйни. Пини, син. Също по-хубаво. Виж как се надува. Ау! Базикам се. Отиде колата и всичкото. Следващия въпрос, моля. Следващ въпрос. В момента кое е най-популярното видео в YouTube? Това е много тъп, човек. Ама за Говоря най-много за гледане ли? България. Какво? Да, За България, бе. Най-много гледане ли? най-популярното видео в YouTube. Знам го. В YouTube българско, бе. Български е, Да. бе. Това е много тъпо. Герми, кой е там на 100 кила? Да. Yes, бе! Запей. Биби, спиш и до... Следващ въпрос. Колко абоната има каналът на Вената? Чакай. Скри малко. 125 500. 143 000 и... Като 80 хиляди. Да, ти си пас този път. Да, ти си ми сипеш много. Директно. Пак сега ще ми остане на гърлото и пак ще повръщам. Дайте ми една кисия. Давай, директно. Вай, че го влиза хубаво. Виж там. Вай. Следващия въпрос. Дами и господа. Следващ въпрос. Колко абоната в момента има Емил Конрад? Кой? Емил Конрад. 315 500. 320 696 абоната. Пак е дето. Днеска ядеш, утре те ядат. Днеска си изряден, утре си червен, от черве изяден. Директно. Не, ти ще ма нацапаш. Виж, това пак от канела. Давай.
Това нищо не е. Следващия въпрос. Колко показвания има каналът на Емил Конрад? 300 милиона. Ти? 6 милиона и 500. 44 милиона 262 хиляди 923 показвания. Колко милиона? Кой яде аз? Ти. Yes! Да, бе! Yes! Аз не чуя, аз мисля, че каза 30. Той е написал 30 хиляди милиона. Не, 3 милиона. Ама аз исках 30 да напиша. Тя и аз като оня. Знаеш ли го? Знам го. Айде! А така! А така! Мамка му става. Абе, кома бърк. Това беше грешка. Колко абоната има канала на Кронос БГ? Аз го знам. А кой е Кронос, БГ? Кой е то? 350. 350. 351. Никой не яде. Кой са абониране? Кой пак? 100, 300, там 350 бяха. Днеска бяха 350, аз като гледам. Колко показвания има каналът на Кронос БГ? 13365. Не. Ти? 4 13118. Денис ти ядеш. Yes. Кой е то Кронос, БГ? Ма кой ще се абонирате? Аз ще си дам. Сега директно... Стига! Директно, Дай ми кота. директно яваш, аз ще дам. Киси я, моля. Не неща. Дай му! В 30 лита. Няма да пия кола ни нищо. Следващ въпрос. Чакай ще пин. Колко абоната Има. има Фараона 885? Сетих се. Кой е това Фараон 885? Там го искате пак се абонирате. Как да не знаеш абонатите на този велик човек? Не знам наистина колко. Аз ги знам. И 100% сигурен, че съм с едно или... И 100% сигурен, че съм с едно или... Надолу май. Наказвам ли? 60. 51. 52. Повече канала. Когато си сигурен, не си. Знаеш. Няма ти ми сипваш, аз имам две ръце, си сипа аз. Така ли бе? Когато не си сигурен, бъди. Излишно кръгче. От удара гърлото. Той ми се закачи. Какъв? Колко показвания има Фараон. канала на Фараон 885? Кой е това, бе? Ама кой иска да се абонирате? Кажете. 5000. 7. 52. Колко да абонатите? Показания? 52 показвания? Не е възможно. Най-отдолу. Бе, 52 абонати пише, бе. Да, виж. пише. Денката няма клипове. Дай друг въпрос. Изобщо да се чуя този матик смих с този канал. Колко видеоклипа Има. канала, да, има Heaven Bull? О, бре. 632. Не съм го писал. 872. 1201. 1282. Филип, ядеш ти. Човек, то ми си... Гърлото ми се закачи, човек. И да, това ще е с този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте клипа. И се абонирайте за нашия канал, за да не изпуснете Задължително. още такива клипове. И да, чао. Дай чакайте, че аз трябваше, нямам канела, май.